И какво смяташ да правиш сега? Ще учиш ли, ще бачкаш ли? Да какво ще бачкаш, бе? Той вашето учене ли? Ей, не се научихте как се бачка. Я по-хубаво е да бачкаш, да се научиш малко. Аз откакто съм се научил бачкам. А ти какво? Ще учиш ли, ще бачкаме ли? Човек цял живот учи. И цял живот бачка. Учиш, не учиш, трябва да бачкаш. Като ти казват бачкай, ти не, ще уча. И всяко ще бачкаш, той дед го учи, бе. За да не бачкаш, моето момче, трябва да си учил. Виж, маме, цял живот бачкам и пак не се научих. Добре, бе. Кажи ми, какво ще бачкаш, като нищо не учиш? Майка ти и тя 5 години учи и всяко бачка? Ще дойде време да бачкаш и тогава ще искаш да учиш. Ма трябва да бачкаш, като не си учил. Слушай ма внимателно, не си гледай краката. Учиш, не учиш, трябва да бачкаш. А ако не, ти ще учиш и ще бачкаш. Да се научиш как се бачка. Те с дет учат и те бачкат, бе, моето момче. Аз разбирам учителите да не бачкат, ма те бачкат ти да учиш, бе. Ама като не учиш, поне бачкай. Хората и на две работи бачкат само и само да могат да учат. Сестра ти цял живот бачкам, за да учи. И като научих кой е бачкала, ти ще дей да учиш. Сега, моето момче. Бачкането не е като ученето. Човек първо се учи, после бачка. А какво знаеш ти, бе? Аз едно време дневна нощна бачкам, после 2 дена уча, бе. Като се раждаше, аз се прибирам от бачкане, майка ти оттатъка учеше, бе. Я да видим сега какво си научил. Абе, до кога ще чакам да учиш, бе? Аз цял живот ще бачкам. Не се научи, бягай да учиш, че трябва да се бачка.